Привет! Работна станция е система, която е разработена с цел да покрие нуждите на бизнес офиса. С нея всяко едно работно място с персонален компютър се превръща в инструмент за работата с задачите в офиса. Работна станция определя като универсални за всеки бизнес офис три основни типа задачи. Първо, работа с документи и таблици. Второ, достъпът до информацията в интернет. И трето, комуникацията чрез електронна поща. За първата задача, работа с документи и таблици, работна станция използва офис пакета на LibreOffice. С него създавате, разглеждате и променяте професионални документи, електронни таблици и презентации, които са напълно съвместими с документите на Microsoft Office. За втората задача, достъп до информацията в интернет, работна станция използва браузъра на Google Chrome. С него работна станция може да включи изключително полезните разработки на Google, като Gmail, Maps, Drive и Календар. За работа с електронната поща, работна станция използва Mozilla Thunderbird. Пощенска програма, която позволява едновременно работата с повече от една пощенски кутии, автоматично пренасочване на писмата към други адреси, бърз превод от различни езици и много други. Mozilla Thunderbird също позволява комуникацията чрез чат месенджерите на Facebook, Google Hangouts или Twitter. Работна станция се базира на операционни системи, разработени на основата на GNU Linux, което намалява многократно риска от заразяване с компютърни вируси или проби в вашата система. Така гарантира висока степен на сигурност в работната ви среда. Работна станция, застанали на раменете на великани.